Ако един ден се занимавате с изследване на изоставени места и попаднете на такъв басейн, никога не скачайте. И дори някой да ви предложи $1 милион да скочите, кажете не, защото ако кажете да, не само че ще имате нулев шанс за оцеляване, но и ще преживеете една от най-ужасяващите възможни смъртни случаи. Вижте, този тип басейни съдържат една от най-опасните води в света, дори по-лоша от застояла вода, пълна с бактерии като Е. коли, салмонела или дори амебата, която яде мозъци. И все пак този басейн е още по-опасен от това. Но не заради убийствени бактерии или някакво същество, което чака да ви изяде. Това е заради мехурчетата във водата. Това се нарича аерационен басейн и това, което компаниите правят, за да пречистят водата, преди да бъде бутилирана или превърната в сок, е да повишат нивото на кислород. Така че, ако скочите в тази вода, това е като да правите скайдайвинг, няма да се носите, няма да можете да плувате и ще бъдете повлечени право към дъното. Един човек наистина скочи в тази вода и цялото нещо беше заснето. Така че, ако искате да видите видеото, натиснете сподели, след това лайк и след това видео. Но внимавайте, защото това, което може да видите в този клип, може сериозно да ви травматизира.